съм Борис 1308 и днес с мен е Сашко 1805. И това е втора част на Survival с Сашко 1805. Аз още не съм започнал втора част. Добре. Значи Сашко джъмпвам и не успявам да джъмпвам и там на листата на дървото отивам и после отивам на земята падам. Ама от ниско. Ами не знам, че започвам отново. И трябва вече ще ме гледате. Аз съм също днес ще играем с Борис 1308 в този сервер тук. Сега нека да попробвам малко. Не тръгвай пресо. Пресо ще добре. Да. Ще ли му казвате добре? Не. Искаш ли хляб да се не вечеря? Да се не вечеря. Аз имам пържоли, ето ти две. О, благодаря. Няма защо. Къде Връщам се след кратка пауза. И да, хора, върнахме се. Знаеш, че ме чуваш по скайп. Знае. Само се преструва. Сашко, защо уби тази овца? Аз се отсветих и ми трябваше още 2 червена вълна, за да се отсветя щита. Аз ще я превърна. Бере, как се прави? Гледаш? Уе! Боби, ела, превърна в тъпа овца. Какво? Чули, Боби? Какво? Сега ще я нося към къщата. Не, Сашко! Не, няма си, имам един по-добър начин. По-лесен начин, де. Сега се връщам. Боби, да ти дам нещо. Гледай как ме роби. Рече овца. Гледай, Боби, за деца. Ето, гледай, какво има. Боби! Какво? Какво правя? Какво? Гледай как се му цвете и тази овца. Бабан! Боби! Да. Какво? Трябва да доведе овцата пред тебе. Айде, овца! Сашко, виж, аз се возя с овца. Сашко, виж, аз се возя с овца на лодка. Сашко, виж ме. Боби! Гледай тази овца! Сашко, аз се возя с овца на лодка. Боби! Какво? Погледни мен. Добре, изгорите на овца. Той ще си държи на овцето. Сашко, ладен помогнеш, паяк ме бие. Идвам! Франкенщайн! Закопай го. И Сашко, внимавай, защото има... Добре, ама Сашко, внимавай, вкарал съм една овца в къщата. Бягай. Скочи в дупката. Трябва да падне. Мая ковач. Скачай, бе. Добре. Сашко, излез бързо. Не. Трябва да го набутаме. Ще умре. Изчакай, Брис. Добре, Франкенщайн го вкарах. Боби,
Виж, добре, ама Сашко. Добре, Сашко, виж. Имаме овца в къщата. Виж тук, на прозореца, виж. Колко чиж бе? Има кой. Някои хора са се опитат да спят. Боби, ако ти е там леглото, нищо може да спиш. Защо не мога да спа? Премести си леглото. Слонина там. Сашко, трябва да преместим Франкенщайн, иначе няма да може да заспим. Боби, аз ще ти покажа къде до моето легло е. Добре. Ето, виждаш ли? Ще мога да... Сашко, ти легна на моето. Аре, давайте, бере. Боби! Да. Ще ти затвори устата ми! Почакай малко. Иначе ще те убия! Почакай малко. И аз ще убия тебе, ти не можеш мене. По-силен съм на припит от тебе. Следващата през цялото време. Ударихте с трава! И аз пък с кирка. Сега пак с меч. И то е един енчантнат меч. Да. Сашко! Служи лодката. Сашко, взел си ми лодката, служи я. Няма я. Ето тук някъде трябва. Водна бомба! Аз ще изпълням тази. Добре. Аз ще си отсвеча. Аз ще си отсвеча. Аз ще си отсвеча щита. Направи на мен ще ти го отсвети. Не знам как се прави. Пресното го. Да. Много. Мисля, това е от хора. Аз бях също 18 с мен беше... Борис 1308. И да, до скоро. Бай-бай. Лодката у мене. Някак дойде в ръката ми. Ами аз да гледам с лодката през цялото време. Сашко, отсветих си щита в червено.